Аз съм Flash Knight, тук до мен е Шамбито и Ларкинг и днес смятаме да снимаме клип на Minecraft Pocket Edition и така да продължаваме да снимаме. Здравейте хора, аз съм Шамбито. Аз това отгоре ще го заграя. Да кажем ли за къщата? Да, миналия епизод, хора, направихме го, но като го прегледахме, звука се беше бъгнал направо, нищо не може да се чуе и затова продължаваме с клипа. Извинете, че сме се развили в предишния видеоклип. Нямаше как да направим втори епизод, защото нямаше смисъл. Васко, тавана бял ли ще е? Да. Може да ми дадете дърва? Нямам. Аз имам обаче не били. Останалото ще го направя с камък. Да бе! Дай да изчистим от дърта. Остай, аз ще събера бял дърва, Васко. Аре, отивай. Какво викаш? Да изчистиме дърта. Добре. Аз му слагах такива стълбички, да е по-лесно за влизане. Къде? Кефте ли са? Да. Браво. Трябва да махнем едната печка от тук, че... Браво, добре си го направя. Човека, който снима. Да, сървъра е мой. My Team 2. Аре, трябва да намерим кон. Кон. Да си го опитомим. И как кон? Ях, Не, чакай бе, в тази версия няма кон. Да. Верно. Нещо ме запариха О, очите. чакай. Майка му. Има цвето има кон. Не мога да се играе там. кокошка в къщата! Да, седи бе. Искам да гътна. Нека да... Не бе, оставя. Тя се ще падне. Бутнах я. Затваря вратата. Не мога. Дойде. Бах, че кокошката брива. Трябва да щупя легла. Хора. Пуста. Найде. Пак трябва да дам кирки. Карай, бе. Аз имам. Flash Knight. Please kill. Please fix cake. Thanks. Няма проблема. Сега са кеф. И ти можеш да влизаш в мене. Хора, аз забравих да ви покажа моя нов скин. Вижте го. Аз забравих да ви кажа мой нов скин. Той е нов скин. Да, и се е кръстил Шамбито. Чакай отгоре. Къде съм турил, бе? Ето тук това е дърт. Къде, бе? Не слагал аз. Ще го дропнем. Не бах ти кокото. Кокошката! ОМГ! Какво, бе? Влезна в дупката. Какво га е влява? Брадва има ли някакъв? Айде! Брадва. Айде, ще ти дам. Мятнах тя точно дето тебе. Пинто бе, не. Бах, хора, аз само останах да ви раздавам. Сега и меч някой да поиска и ще стане. Сори. Няма нищо. Сега някой да и поиска и меч, ако иска. Иска ли някой меч? Имам кабелстон меч. То и аз съм също. Няма го дам. Аз искаш шан. Аз тям за храна. Той ми го прави къща, бе. За какво му е ми? Да няма забах ти. То вие трябва да бъде. За какво не го направихте дървени стълби, бе? Не съм ги правила. Аз и така може да става. Нищо, да, за сега аз ги направя така. Да, седи така. Бяла роза ще закичам на капака на змича. На капака на змича, браво. Аз тя... Найдах село! Найдах село! Блече, Вие го обирай. отивам да бера гъбата. Не намеря село, виж, че въбъзнах. Ако беше намерил село, трябваше да преджобиш една къща. Знам, да. Диаманти. Тилницата. Да, има диаманти. Дава диаманти, не винаги. Има и облекла. Има и Хубави. болот, има и... И за какво щупих се? Васко сега трябва да бера и бял дърво. Аз бера черно. Бери бял, аз ще бера черно. Да. Поле. Трябва да къщата. Моите клипове ви харесват, може да ги харесвате да се... Краварки. Охо. Я ще прави броня.
само една вълна. Да, Много обичам да пея. О, няма как, не знам звука. Опциите. Да, и И на 0 го направи. добре. мали, къде? Курва я йоп. В кока. Ето е така. Не, дръпна го на това. Не, ще чупа с такова. Глад. Там, в дупката. В дупката. Къде бе? Долу. Къде спира автобуса на гарата? С спирката. С сигара пуша. Ники, сигара. Не пусти. Сигара пуша. Тоци. Моля го някой умре да не му... Мите. Да, да не... Да ги вземете обаче... Абе, по-добре да ги взимам. Изчезват, като се отдалечиш, изчезват. Не, но да ги вземат и да ги върнат. Да. Ама ги крадеме. Еба, мама ти Що дева. всичко е общо, бе? А, така. Няма твое. Поделяме всичко. Няма твое също. Няма. Бероче сте се освободили. Виж ми, че аз го направих вече, белия покрив. Браво, аз ще направя сега ни Имаме- Трябва да имаме. Останаха ми само 12 дърво. Бяло и то. Бяло. Аз имам те... Еския живот и ние не бъгваме. Много странно. За какво са ми рози, бе? Аз отдалечих бая. Аз му виждам не тага. И, мама ти дева, къде падна. Няма. Хора. Тореч. Бягай, Коля, има зомби до тебе. Не си... Дай ден долник. И ще търча за колото талка. Аз даем ли PvP? Не ми се играе PvP. Стига, стига! Аз много обичам кеча. Затваряй! Роза се закича на капака на москвича. Щях да кажа, какво е това зомби в къщата, бе? Дишай! Диши? Джи? До... По с такива стълби. Динджан. О, да го прави ли това дворче отвънка пред къщата? Прави го, какво? Си правим ли таванч? Таванчик. Таванчик прави. Пам! Браво, дърво. Краварка. Къде бе? И тук за вратите към... Уче миното. пеларе. Бахти ми. Уй, Джейн. Над главата ми. Дрихта. Да, ти ме удреш. Бъгна ми. Аре да лягаме на Вълна. Един-две. Да нали имаме легла, за какво не са повече? Айде, аз си лягам. Витьо! Пусни малко в колчик. В едната дете има пържола. И сега бачкам. Ако искате, вземете пържолата.
Не ми трябва. Аз имам 10 паржоли. Коле? Как знаеш, Амбито? Виж, ела тука. Кой иска перо? Дай, аз ги събирам. Шаро перо. Дай го да пак го върши. Къде е? Също го дам. Аре бе! Аз за тук си имам 15 перо. Да, бе. Вай, имам 3 перо, бе. А вай, ако кокошките... Аре, лягайте, писа ми навън, работя на... А вай, ако кокошките мрят. Да. По пера. Ей, Васко, аз си бях По средата. Да, бе. Аз съм до една. Не, трябваше Коло да е жена или аз да съм с на жена. Васко да е по средата, се едно е детето. Аз ще стигля един скин на жена, така да направим едно семейство. Да, бе. Абе, чили, бе, ти си детето, бе. Да. Тури малко кобе, маре. Чакай, бе, майци. Ай, пържото се беше изпървил. Колко минути остават за клипа? 4. Twinkle me shine the homes in the jan. Те се разпяват. Тук е всичко. О, найдах си пари. 20 стинки. Подри телефон. Мали! Хора, други да правим влог. Ето. Влог с търкало на мечетата и бащата на Ники. Нямаме толкова места. Има. Така, баща, на Мичо, баща му. Буза. Шамбито, бе! Сега се еба мамата Коля. Чепеларе. Не стига, те ще ме мъртвиш, бе! Един удар съм! Дължиш. Иди! Пенди. Сега какво правиш? Ти кой? Бъдна. Дай те удара да им ще... Как да кликна? Лепна. Васко, бе! Ало, Иди лоде. ти ли бе? Бах ти кривите очи. Виж са. Криви очи. Моите са прави. Ти, бе! Моите са прави, бе. Паница. Аре. Кой ще ми? Който мигне. Анти мигна. И си сега не знам какво ще нара. Какво ще му направиш? Като сбъхта. Шам би стига мудра с този дърд. Къде си? Цинго. Синьо. Кой магавус? Майко, имах стрела. Ази! Тейка за парите. Дай си ми ги, това си моите пари. Тук пишеца. Твоите афузки. Да, буко. Още И това беше от нас, приятели. Аз съм Флашк Найт За нас. и Ларкинг. Ако всички мои клипове и харесвайте ги, абонирайте, коментирайте и довиждане. Ще се видим, когато се видим. Довиждане.